Особено големи благодарности към Благовест за твоята покана. Аз знам за клуб Благост, защото той много пъти ми е разказвал и от това, което съм чул, разбирам, че това е едно наистина чудесно начинание. И поради това съм изключително щастлив, че благодарение на теб мога да съм една мъничка частичка от цялото мероприятие. Също искам да благодаря на всички, които днес дойдоха, защото предстои да обсъдим теми, които са, бих казал, от изключителна важност. Сега с твое позволение, аз предлагам нещата да са малко по-интерактивни, т.е. въпросите могат да бъдат интегрирани и включванията могат да бъдат интегрирани направо в цялата сесия, а не всеки да стиска до край и след това са 10 минути. В този смисъл нямам абсолютно нищо напреки да ме прекъсвате, да мятате коментари и така да го направим повече като разговор.